Най-накрая. Извинете. Да? Какво може да помогна? Тук. Вижте, моето куче не се чувства добре. Как се казва? Бончо. Бончо се казва. Здрасти, Бончо, не се притеснявай, Не се сега ще чувства помогнем. Какво Да. точно не се чувства? Ами нещо е такъв един... Не разбирате. Ленив е такъв. Не такъв е... Не е както трябва. Да, не Да, трябва всеки ден имаме такива, сега ще го прегледам. Ние сме най-добри в това. Да. Да. Бончо. Заповядайте. Бончо, моля ви Няма се, Бончо, тук. Няма. Внимателно, защото вижте само. Да. Ето го. Да, много стресирано Да. гледа, наистина. Спокойно, Бончо, всичко е наред. Да, Спокойно. Бончо. Първо ще го преслушам, за да сме сигурни, че всичко е наред с Да. сърцето. Защото Бончо. може... Как е, Бончо? Има ли му нещо? Да, бие. Всичко е наред тук. Бончо. Сега само ще го сложим да видим сатурацията как е. Хайде, Бончо, малко подигни. Сатурацията му е на 100. Това е много добре. Сатурация. Да, клетките получават въздух, не е с коронавирус. Да. Всичко е наред, няма да Няма се коронавирус, реагира. няма. Не, всичко е Няма. наред. Да. Значи сега ще му направи профилактично едно изследване на коремни органи с екографчето, за да сме сигурни, че и там всичко е наред. Да. Айде малко подигни кръче. Айде, Бонче. Айде. Бончо. Я да видим. Всичко е черно, всичко е наред. Да, Добре. всичко се вижда на черния екран. Да. Всичко е наред. Да. Ами какво да ви кажа? Бончо е в едно отлично здраве. Нищо му няма. Вижте сега, той Бончо. Много странно ме гледа от днеска цял ден. Ама така кажете. Щом ви гледа странно, имате нужда от друг доктор. От какъв? Зоопсихолог. Мога да ви препоръчам консултация с най-добрият доктор зоопсихолог в България, доктор Таня Гетова. И къде? Ами, нека да я потърсим къде. Чакайте да видим. Аз я имам на бързо набиране сега. Сега ще видим. Спирай. Къде? Така. Добре. Това какво е? Това нейно ли е? Да, топли излезли от печат. Това е новата книга на доктор зоопсихолог Таня Гетова. В нея ще намерите отговорите на всичките въпроси за Бончо, защо ви гледа странно и защо понякога не говори с вас рано сутрин, а си отваря само лявото око. Доктор Таня Гетова знае всичко за вашия домашен любимец. Последвай инстинкта си.